Здравей, YouTube! Аз съм Dark Gaming BG и това е моята кандидатура за един сървър. И здравей, Крафти! Дано да ти хареса тази кандидатура. Само си оправя малко настройките. Така. И това е първата къща, където искам да ти покажа. Чай първо отвънка. Чайте, не мога да литна. Добре, малко ми лаги. Ето. Така изглежда отвънка къщата. Дано ти хареса тая къща. Не ми зареди оченковете около нея. Така. Отвътре нищо не съм слагал. Само малко смених покрива. Забравя съм го смена тук. Не, това си така. Добре, нищо. И така отвътре изглежда. Не съм слагал нищо. Така, сега да преминем към втората къща. И дано тази ти хареса. И втората дано ти хареса. Така, това е втората къща. Сега ще ти покажа как изглежда отвънка. На 2 етажа. Ето така изглежда отвънка. Сега да ти я покажа отвътре. И в тази нищо не съм слагал. Забравих да направя стълби към втория етаж. Добре, малко ще ми извиниш, но забравих да направя стълби. Към втория етаж. Ето тук ще влезна. Не мога литна. Добре. Как се кача? Чакай. Извинявай за лага. Но трябва да си ресна компа, но няма го правя. Така. Така. Това е втория етаж. Дано ти хареса и той. Към покрива няма ходиме. Не съм слагал тук лампички и такива. Можех отгоре да сложа, но сега го видях. Добре, дано ти хареса тия двете къщи и дано ме приемаш. И тук съм сложил Fence Gate, да си излизам по където да си искам по всяко време. Забравих да направя ферма някаква готина. Добре, това ще го направя в твоя сървър, ако ме приемеш. Това беше моята кандидатура за... така ли беше името, не знам. Така май беше името. SilentCraft. И дано ти хареса тази кандидатура и дано ме приемеш. Искам да игра в твоя private сервер. Ако искаш име и години, аз казвам... Чакай, ще напиша. Но просто по гласа микрофона ми някак бъгната ми истинския глас. И моля те да ме приемеш. И това беше от мен. Довиждане, Крафти.
И да ти хареса тази кандидатура. Ще ти пратя линка в Skype. Разбира се. И чао!